Уважаеми гости, пристъпваме към съществената част на нашата церемония, награждаването на банките в отделните категории на годишните банкови награди и връчването в големия приз Банка на годината. Първата награда, която ще връчим, е за най-добре работещ чуждестранен банков клон на територията на Република България. Наградата ще връчи господин Стамен Тасев, изпълнителен директор на Българския форум на бизнес лидерите. Заповядайте, господин Тасев. Дай Боже да имаме повече чуждестранни клонове на повече чуждестранни банки и да доведат повече чуждестранни инвеститори. В категория най-добър чуждестранен банков клон в конкурса Банка на годината 2009 се присъжда на Алфа Банк. Наградата получава господин Филип Петру. President, Governor, this prize is very important for the employees of Alpha Bank in Bulgaria. In 2009, they have done a lot of tremendous achievements. I'm going to share this prize with them and thank you very much on their behalf. Само да припомня, че господин Петру получава тази награда за втори път. Миналата година я получи пак, което говори добре за Алфа Банк. Втората награда, която ние ще връчим, е наградата, която днеска комуникирахме най-много в публичното пространство. Медиите имат най-голям интерес към нея, вероятно с основание. Само искам да кажа, че тази година призът Банка на клиента беше модернизиран чрез включването му в различни нови социални системи, като Фейсбук и други, в резултат на което и благодарение на нашите медийни спонсори, благодарение на това, че в интернет пространството имаше доста бутони за гласуване за любимата банка на всеки един клиент, независимо дали е частен или корпоративен, в резултат на което ние получихме 59 000 гласувания за банката на клиента. Това, според мен, прави този приз с много високо ниво на представителност. Приза Банка на клиента 2009 ще връчи главния изпълнителен директор, нашия спонсор, пенсионно-осигурителна компания Доверие, госпожа Даниела Петкова. Заповядайте. Добър вечер. За всички пенсионни фондове в България е от особена значимост устойчивостта на банковата система, стабилността и, разбира се, ефективната работа на всички банки. Стотици милиони, сигурно съм скоро надхвърлящи и милиард, са средствата, които пенсионните фондове като клиенти на банките са вложили в тях. В този смисъл с огромно удоволствие ще връча наградата за Банка на годината в категория Банка на клиента. Печелившата банка е Пощенска. Наградата получава господин Асен Ягодин, изпълнителният директор на Пощенска банка.
Уважаеми дами и господа, господин президент, господин управител на Централната банка, изключително съм развълнуван тази вечер. Това е поради един прост факт. Това е едно голямо признание, не само за колектива на Пощенска банка, за тези близо 3000 човека, които полагат ежедневни усилия, така че клиентите да се възползват по най-добрия начин от нашите услуги. Но още по-голяма е радостта ми, че тази година банката беше възнаградена и нейните усилия именно в тази категория банка на клиента. Знаете, че последните две години отношенията клиент-банка, банкови служители бяха подложени на доста голямо напрежение. Знаете от пресата многото гласове, които изникнаха именно като адвокати на клиентите в недоволството и към услугите на банковата система. Разбира се, ние успяхме да обясним по най-подходящия начин, надявам се на нашите клиенти, че банките се опитват по най-добрия начин да омекотат ефектите от кризата. И тази вечер съм щастлив, че толкова голям брой клиенти, това са 59 000 ползватели на банкови услуги, оцениха нашата банка именно в тази категория. Благодаря и на всички служители на Пощенска банка. Уважаеми дами и господа, третата награда, която ще връчим, е за пазарен дял. Тази награда ще връчи професор Валери Димитров, председател на Сметната палата. Имам честа да връча призът за банка на годината за категория пазарен дял на Unicredit Булбанк. Честито! Наградата получава господин